Със събитие на спортното училище приключва седмицата на здравето в Добрич. Какво ще покажете днес в градския парк? Значи, освен, че по програма, както заявихме, знаем, че е седмицата на здравето, а знаем, че здравето, преди всичко, спорта е здраве. И в тази насока ние искаме да демонстрираме всички онези спортове, които могат да въздействат по един и друг начин за добро, здраво и хармонично тяло и за дълголетие, разбира се. А в същото време демонстрираме и ония възможности за високото спортно майсторство, което развиваме при нас. И съчетаваме този ден с патронния празник на училището, тъй като знаем много добре, че тази година след два дена се навършват 203 години от рождението на нашия патрон Георги Стойков Раковски. Кои спортове ще демонстрирате сега в парка? В парка демонстрираме първо борбата, хандбал, футбол и вдигане на тежести. Тъй като другите спорти имахме и бокса, но те отидаха на състезание, след малко и борбата заминават за Бургас на състезание, а в същото време и художествена гимнастика, нашите малки градци в момента са на световното първенство. Отидаха да гледат нашите градци в София на световното първенство, където и моята племенца, разбира се. На този патронен празник и в една юбилейна за училищата година, в която ще празнувате юбилей от създаването, какво ще пожелаете на всички настоящи и бивши възпитаници? Да, наистина тази година е юбилейна и септември месец тържествено вече ще отбележим юбилея 40 годишният от създаването на нашето училище, което е донесло много успехи, слава на нашето училище, град и родина. Успехите наистина са значими и той, което е целта и задачата на такава институция като нашата, да създадем и развием ония качества на спортистите, които да ги доведат до най-високите върхове. Вече имаме и олимпийски връх, многократни световни върхове, европейски. И надяваме се да продължим, надяваме се и в тази юбилейна година да не слезем по-долу с отличията, които обикновено завоюваме. И както винаги, целта ми, как съм отбелязал, че всеки един наш ученик до края на завършването като ученик е задължително, ако не, желателно е да завърши с медал от спортно състезание. И се получава, разбира се, а колкото по-нагоре и по-късно, виждаме, че стават и световни, европейски и олимпийски шампиони. Това е нашата задача и мисля, че се справяме добре. И се надяваме за в бъдеще да удържиме позициите, които имаме в момента.